Чисто нов е. Може и да се провери тук. Ето. Флипа. Флипа на нас не ни трябва. Това е всичко закупено от нас. Чисто нови са. Ето вижте. Плюс имам още една 25 000. Тази флашка също не съм я ползвал. Това е чисто ново. Още не е разопаковано. Това е също някаква банка, която не съм го разопаковал. Ето виж. Това е Ultimate часовника ми. Това е пурата Angel. Да, принчешо. Да. Това е моят S24 Ultra. Това е един, който го взехме за нашите. Разни такива. Тук има банка, тук кабели, тук зарядно, тук кабели. Това е на жена ми и часовника. Huawei Fit 3. Това е бъкса и на жена ми. Това е флипа, който и го продавам. Ultimate, моят часовник и моя телефон на S24 Ultra. Това е флип. Флип 4. И тук разни е такива. Това цялата маса съм я наредил. Това е чисто ново. Дори не е използвано. Бял флип. А часовника ето го. Телефон ето го. Опа. Samsung. Ето го. Барсак нов. Ето го. Всичко е както струва, колко струва. Ето го. Още не са махнати лепенките, както се вижда. Още не са махнати. Може и да се види, още не са махнати станьолчета. Ето ти го флип. Дори отстрани има станьолчета. Чакай сега да хвана го. Той е барсак нов. Ето виждате, както виждате, и тук трябва да се махнат станьолчета. Ето го. Злато. И тук има и станьолчета. И така, и тук има. Това е самия телефон, който е страхотно. И се отваря, ето вижте, насякъде още с... Чакайте малко, че тук много свети. Насякъде още с станьолчета. Ето виждате ли? Още не е махнат. И това нещо, защото аз го оставих за моята съпруга. Искате пората, е на жена ми. Това е Flip 4, който още не се е махнали дори станьолите. Ето го, чисто нов. Ето го, Samsung Galaxy Flip 4. Ето го. Това го давам само за 800 лева, защото и на жена ми ни трябва. Аз няма тук да чакам да търся 1200 лева. Знам, че ще ги дадат, ама ми се чака и това е Арито. Чакай само. Не мога и да го отворя. Трианелката да си кажа. Паролата, ето го. Телефонът е почти с недокоснато нищо. Всичко е сменено. Чисто нов. Буквално с нова батерия. И чакайте сега, малко кофти се изключва. Ето го. Изключване за храна. Ето. Може ли да си гледате? Ето го. Изключване. Използвайте паролата след рестартиране. Да. Чакай. Изключи се. Ето, може хората да го видят. Той си седи в това. Ето. Още с найлоните. Ето, това е на моята съпруга телефон, закупен от Yettel. Всичко имаме, документи, всичко. Не е докоснате. С книжки, с всичко. Това е. Който го иска, давам го за 800 лева, няма да му търся цена. Ето, може да видите, че още е с лепенките. Чакайте малко, че тук много свети тази лампа. Ето, вижте. Още е с лепенките. Отстрани, ето, още е с лепенки. Не. Само в броя. Къде ще дам телефон на изплащане? И продавам го, защото тя не го иска. Иска си да си е с това. Аз исках да го запазим, защото е супер як. Ето, с лепенките отстрани. И затова, защото аз ви казах, че няма шега или майтап, давам го за 800 лева, иначе струват много повече. Това е нов телефон. Почти недокоснан. Буквално го използва един месец. Колко е памет? Сега ще кажа. Samsung така 512 май. Не, 128 гигабайта Gold. Ето го. Чакай малко. Търговец Yettel. Нали? Това го казвам. Иначе ето го. Опа. Ето това е чисто ново нещо за този флип. Ето го, той е нов. Просто тя не го е слагала. Ето, това е за флипчето. Разбира се, плюс зарядно телефон. Ето го. Huawei Pura. Това е тези флиповете, дето са за ушите. Това е и новия часовник. Това е моя нов и часовник. Нали? Това ми е телефона. И тук разни неща съм взел, които още не съм ги разтварил. Имаме Power
банка, 2 Power банки, имаме нови кабели, имаме трета Power банка, което още не е разопечатано. Такива. Ето имаме на Samsung адаптери, които още не съм ги разпечатал. Така съм си ги запазил. Аз обичам и дори някаква флашка имам. Флашка 32 гигабайта някаква. И някакви такива ZE, които аз не знам, нещо съм взимал. Пак Samsung. Пак имаме чисто нов кабел. Ето. Всеки такива неща съм накупил за по 20, 40, 30 лева и така нататък. Те са малко по-скъпички на Select. Това всичкото е от тук. Ето. Аз така си ги държа. Всичко носа кутии, всичко си е оригинално. Аз това съм си купил Samsung адаптери, ако нещо стане да имаме, плюс кабели. Тая флашка си е някаква такава. Това също не съм го разопаковал още. Някакви пауърбанки. Това е за моя 24-ката ултрата. Ето го. Както е флипа, всичко си е оригинално. Това е моя. И пак е Z от Yettel. Ето вижте. Пак е Z от Yettel. Всичко си купувам от Yettel. Това ми е Huawei часовника. Ето го. Ultimate. Доста е тежко. Ари, стига. Това е Huawei пурата и на жена ми. Това е Huawei Watch и на жена ми. Ето го такъв розов. Това е флипа, дето се слагат те в... Стига. И това е този телефон, който е чисто нов Galaxy Flip 4. Ето го. Стои си тук. Чисто нов, още е слепенки. Давам го за 800 лева. Който го иска... Не. Енджел! Тати! Не! Енджел! Ехо, я се осъзнай. И така, че който го иска, това е всичко на Yettel. Стига! Аз го дам за 800 лева. Не. По-малко от 800 лева. Не. Ти вред ли си? Ефтино, да. Мога го взех за 2700 лева. Беше по-скъп от iPhone 5 Pro, като излезе 24 Ultra. Да, много ефтино. Еднакви са цените, пич, в Yettel, в A1 и в Viva.com са еднакви цените. Единственото различно нещо е с програмата. Ефтино. Пич, тук бате и ги видя, може и да си сметнеш колко струват всичките неща. Може да си спре стрима и да си ги сметнеш, да видиш само тези неща. Колко струват дюди. Едно момче го иска за 800 лева, навите и ще му го дам. Да си му носи щастие. Този е на майка ми. Аз го взех на майка. 800. Няма да клякам. Телефонът е на съпругата ми. Аз съм ми го дал, тя си го дава и каза да му искам 800 лева. Сори, пич. Идваш до вас. Няма да го дам за 500. Момчето го взима за 800 АФ, какво беше, се пишеше, аз съм го направил, той ще го гледа стрима, после ще се свърже с мене през Discord. Бате, няма как да ти дам чисто нов телефон Samsung Flip 4, който е с още стикерите и ще го дам за не. 800 пич. Няма да свалям нито стотинка повече. 800. Как ще го дам за 550? Искаш ли да ти го подари и жена ми? Аз съм казал за човек, който има жена и приятелка 1200 лева. Той е нов, т.е. ще дам, нали, с документи и всичко, къде е закупен. Нали, смисъл всичко няма. Еми ще вземеш назаем още 300, не съм ги върнал, не, аз ще ги върна. Това е най-лесното. Това е най-лесно. Аз тук стоех и на Нели някакви снимки в Фейсбука, като ги, нали, като взехме флипа, т.е. пурата и те само се доближиха и тя си прехвърли цялата информация. Ама няма и да го дам. Колкото да иска да пишат какъв A15 бе, брато. A15 телефон на майка, който аз съм ми го взел за и подарък в нас седи кутията. Така че всичкото това е, давам го. Жена ми каза, ако някой го иска за нещо си, нали, няма грижи. Каза, дай го на някой
от твоя стрим, да не го даваме на някакви цигани, някакви такива и да ми звънат някакви такива глупости. Аз както това, аз ви го казвам, поне знаете, че от мене и от съпругата ми, хем Дес се казва, тя го е пипала. За 15 000. Не. Сега не ми трябва да го давам това аудио. И така, че това момченце, което го искаше, може с мен да се свърже по някакъв начин, да влезе в стрима, ще се разбереме с него, аз ще му го пратя. Лошо няма. Смисъл, аз ще му го дам. Поне знае, че ще е от мен. Казах ти, 800 лева го давам. Кредит за ипералния днеска. Каква ипералния, купих си и хладилник в брой. Който го иска е този пич, дето се пише Шеата Ули. Не знам дали е жена, мъж, дете. Ако искат, ще му го дам. Жалко, че не е от София, щяхме лично и да се видим, и да си го включи, да си го гледа и да си му е кеф. Мога да го флипа е така, да го заставаш и да те заснема и следите, има и ай в него също. Няма да ти прата, виж пич, пак ти го казвам съвсем коректно. Не мога и да го дам. Жена ми не иска. Некви перални, некви кредити, нещастници. Нещастник. Малки един нагъл нещастник. Кое искаш? Чакайте само как ще го направя сега. Натуралката има 20... Натуралката има най-последните модели. Телефони, часовници и всичко. Как искаш да ти е лош стрим? Като всичко ми е топ. Какво? Флюлинено? Кой води листите на Атака ли? Пич, какви са те измишлотини? Какво ще вечераш? Църми с шкембенце и сърми. Нуба няма толкова и пари да влезне в моя стрим. Нуба е беден. Интернета му цъква. Нуба е доста беден чуди. Не, аз никой не бих чукал. Не, стига. Бей го тук. Има ли 20... кой е взел много стара, бе. Тъмън е завършила и той е взел. И чакал е да завърши. Да не го е срам. Да. Викат ти на колко си? На 16. Айде, викаш, ще те чукам, като станеш на 20 идваш в нас. И е чукал, направил е бебе и сега ще кажат, че е бремена. Всъщност тя не е. Тя е родила на 17, но това беше гадно. После имаше бял парти. Като на P. Само че бялото парти беше с шефовете на НАП. Стехме така. Тоест, ние с Хюманчо те шмъркат, ние ги такоми и ни плащат. Бял парти. Да. То пак ме застарява. Искаш ли тебе Stagnation и да те банна след 2 секунди? Само ми кажи да или не. На 45 съм. Направо ще те банна, хайде. Напресли. И то го баннах. Така. Още един път, ако не пишеш хит свят и тебе и ще банна. Ай го пак това. Сега пък се е написал. Първо беше Нуба. Сега това гледай сега как ме кара и да го банвам. За кое? Че е Крис. Че съм станал лидер. Аз съм роден лидер. От всекъде изкарвам много пари.